Ето я и задача 2 от НВО 2024 по математика. Условието гласи следното. Стойността на израза 5 минус 5х при х равно на минус 1 пета е равно на. Как се решава примера? Това, което правим е следното. 5 минус 5 по хикс и сега на мястото на хикс записваме вече 5 минус 5 по минус 1 пета. Ето тук е първата опасна възможност, в която може да допуснете грешка, а именно да не сложите скоби. Следващата важна бележка, която трябва да отбележа е, че една много често допускана грешка е да сметнете първо ето тези две неща, 5 минус 5, да получите 0, 0 по минус 1 пета, пак да получите 0 и да кажете, че това е верният отговор. Пак казвам, това е грешен начин за решаване, защото нарушавате реда на действията. Реда на действията гласи, че първо трябва да извършим умножението. Поради тази причина, правейки първо умножението, получаваме следното. Петицата си я преписваме, минус 5 по минус 1 пета, знакът е плюс, числител по числител, знаменател по знаменател, знаете как се умножават дроби, стигаме до 5 върху 5, което ни дава, след като ги съкратим, получаваме 5 плюс 1 равно на 6 или верният отговор е отговор В. Надявам се това видео да ви е било полезно. Ще се видим отново в следващото.